Пренасяме се в Странджа, скъпи слушатели, защото на телефонната ни линия вече ни очаква младият изпълнител Георги Димитров. Поводът за днешната ни среща в ефира на Двуглас е неговата нова песен "Бащини грехове". Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Приятно ми е да бъда гост за вашето предаване с Двуглас. За мен е удоволствие. Наследявате песенната традиция на Странджа, близко сте до корените, до автентичността, но създавате и авторска музика, такава и песента "Бащини грехове". Разкажете ни как се роди тя. "Бащини грехове" песента е дело на Желязко Жеков, с който работя. В началото, когато започнахме с него да работим за тази песен, беше с една мелодия, с съвсем различен текст. Може би работихме някъде около половин година тази песен. Искахме да я направим хем да звучи, да има от автентичното, хем да има и нещо модерно в нея, да бъде по-развита като мелодия. И така се получи, според мен, доста сполучлива песен. Текста също е авторския дел на неговата жена, на госпожа Жекова. Тя също така доста при сърце взе цялата идея, нали, да се пее за Странджа като цяло в песента и направи един прекрасен текст. Аранжимента е дел на неговия син Пламен Жеков. Като цяло работи с тяхната фамилия. Кои са музикантите, с които записахте? Музикантите, с които съм записал, са Наско Тенев на гадулка, Кристиян Тангарджиев гайда, Пламен Жеков на тамбура, Кавал Христо Керчев и Георги Калуянов на тъпан. Искахме да звучи автентично, да бъде с истински инструменти, с тъпан и както се звучаха едно време песните. Наистина песента е много умело подправена и ето, Станка на двори седеше, друга песен, която чухме преди малко в началото, тя се запява от поколения странджанци и не само, нали така? Така е. Да. Станка на двори седеше е песен, която аз съм я чул лично от странджанския изпълнител Георги Арабаджиев. Да кажа, че ми подхожда също и аз да изпълнявам и реших да я запиша и аз. И така доста хора, нали, харесват, слушат я, за което съм благодарен. Странджанци, много ревниво пазите своя фолклор. Вие от кого се учите? Кои са вашите вдъхновители във времето назад, че и до ден днешен? Като цяло да започнем с моя вокален педагог госпожа Пенка Петрова. Аз съм завършил средно училище Добриченто в град Бургас. Тя ми беше човека, който ме насочваше като цяло. Разбира се, аз съм започнал с песни, които са на старите изпълнители, като Иван Полинчев, Георги Павлов, Тома Янчев. От мъжките изпълнители също така незабравимата Янка Рубкина. Това са хората, които от тях съм черпил и съм учил песни през годините. Освен, че често се изявявате на сцената, на различни концерти, на различни събития, се занимавате активно и с преподавателска дейност. Колко групи водите в момента? Да, в момента работя като вокален педагог и ръководител в Народно читалище Свети Кирил и Методий, град Бургас. Там имам фолклорна формация Чинките, само с малки девойки, които много обичат да пеят. Също така и школа по народно пеене Гина, също към читалището. Там се работя с индивидуални ученици. Школата е кръстих на моята баба, която вече не е сред нас, баба Мигина. Бих казал, че съм наследил от нея таланта си. Тя на времето също е пеела, даже е била избрана от самия Филип Кутев да бъде солистка в хора. Но поради обстоятелства родителите не са я пуснали в София и нали така таланта й остава непрочут. И затова съм се кръстил и школата на нея в нейна памет. Ето това е един истински пример за приемственост. От баба на внук се предават народните песни. А сега през летния сезон, къде могат да ви видят слушателите? Какво ви предстои? През летния сезон продължавам да се работя с децата за момента. Предстоят нови песни, може би на есен. Също така ще имам нова песен с същия екип, с който работих по "Бащини грехове". Отново авторска мелодия, само че този път текста е народен. Ще се радвам и тогава пак да се чуем, да представя и нея песен при вас. И нашите слушатели съм сигурна, че ще очакват с нетърпение. Благодарим на Георги Димитров. Сега слушаме "Бащини грехове".